От началото на септември в България се предлага новата смарт гривна Color Band A1 на Huawei, а около седмица по-рано аз за първи път я сложих на китката си и вече дойде време да ви запозная с нея отблизо. Аксесуарът е насочен към хората с активен начин на живот, какъвто се опитах да водя и аз през последните дни. Случайно или не, тъкмо когато взех гривната на Huawei за тест, реших да подновя фитнес картата си, но в следващото видео няма да ме видите как се потя на пътеката. Започвам с външния вид на Huawei A1, която има метално тяло и идва с силиконова каишка с лек релеф и ромбоидна шарка. В комплекта всъщност ще намерите две каишки, едната черна, а втората светло-синя. Въпреки някои съображения, че светлият цвят бил насочен към дамската аудитория, избрах да нося тъкмо него. Закопчалката е простичка и стабилна и не съм имал случай гривната да се разкопчае сама, а ширината се регулира лесно. Гривната на Huawei няма дисплей и разполага единствено с многоцветен диод, който служи като индикатор в различни ситуации. Липсата на екран всъщност е следване тенденцията носимите технологии за спорт да стават все по-опростени и да се сливат с живота на потребителя, без да изискват постоянно внимание. Нещо повече, заради семплия си дизайн, Huawei A1 предлага изключителен живот на батерията. Може да издържи до 28 дни с едно зареждане. А зареждането става чрез малка добавка, преходник към microUSB порт. Също важна подробност е, че гривната е водоустойчива и няма проблем да бягате с нея под дъжда или да се къпете под душа. Но за какво всъщност служи Huawei A1? Преди всичко това е асистент, който следи активността ви. С гривната засичате колко крачки сте направили, колко време сте тичали или карали колело за деня. Това са трите активни занимания, които A1 може да разпознава без да е нужна никаква намеса от ваша страна, нито през гривната, нито през приложението. Другата функционалност е свързана с следене качеството на съня. Ако решите да не сваляте гривната през нощта, на сутринта ще имате информация колко часа сте спали, дали сте се събуждали, колко пъти и в колко часа, а също и колко време сте прекарали във фаза на дълбок и колко във фаза на лек сън. Третата и може би най-интересна възможност на A1 е измерване на UV лъчите. За няколко секунди и с помощта на приложението на смартфона, гривната може да ви посъветва кой защитен фактор да използвате срещу слънцето, дали да носите очила, вода и връхна дреха със себе си. И понеже A1 се свързва към смартфона ви, тя може да ви известява за входящи обаждания, SMS-и и аларми. Това става чрез лека вибрация и премигване на диода. Не се предлагат известия от Facebook, Twitter и други социални мрежи, което е следване на идеята за по-опростена функционалност и неангажиране на потребителя с всякакви събития на смартфона. За да използвате Huawei A1, трябва да свалите на смартфона си приложението Huawei Color Band A1. То се предлага за Android версия 4.3 или по-нова, а също и за iOS 7 или по-актуална. Приложението има свеж дизайн и е лесно за ориентация. На три екрана са разпределени данните за активностите, съня и UV лъчите. Има удобен вариант да споделите скриншот с тази информация към Facebook, Twitter, WhatsApp и така нататък, а също и възможност да намерите изгубената някъде във всяка гривна, като я накарате да вибрира и свети. В лентата с известия на смартфона си постоянно ще виждате колко крачки сте направили за деня, а също и нивото на батерията в гривната. Huawei предлага смарт гривната си в България само в комплект с смартфона Huawei P9 Lite. Офертата е достъпна и при трите мобилни оператора, както и в магазините на Техномаркет и Технополис.